Opa, Trgu streama. Trebuie să mai live BC. Право пускаме и ги разбиваме. За сега качеството на стрима е много добре. Май брутално. Ще видим дали така ще стане. Защото може и да не остане, защото... Да, ще пък не. Това ме гледа, добре дошли не гледаш тънтон. То сигурно аз съм един цяло. Кой втория нямам представа, но добре дошъл. И стол ще изкърца както винаги, защото това е супер нормалното. Защото трябва да го смажа или не знам какво трябва да направя. Майстър има лагване, не мога да преценя. Като правя движение, май лагва. Не е на добре. Ето така става естествено, да. Защото играта е много хубава. Вече съм мъртъв то на 100. Ма звука ще се чува до 10 години, защото играта е хубава. Защото ще пък не. Не знам какво стана като цяло, защото... Да, що... Що да знам? Ага, разбрах какво е ставало. Изтеглял се H1Z1 случай. Да, и ми е прецаквала нещата, докато стримвам. О, вау. Много ми се чува клавиатурата ми чупто май май. Какво напрача механично? О, че да пуснем... Това аз не съм го пуснал. Та стара музичка човек, наистина. Колко беше яко преди. Ма преди вече. Между другото, то реално диле е почти никакъв, защото и на мен в момента ми е така. Смисъл. Уау, което е наистина забележително. Трябва да го направя по-голям. Хвърлям се на слови. И ще видим какво ще правим от нататък. Он ще да се появи килеш. Аз какво направих, защото се отвори. Не съм сам, там има човек. Ма аз не искам сам, сам по-добре да съм повече хора. Рано май се оказах сам.
4성전. 와우. 아주 스타일 스타일이긴 하네. Само да, то само да видя нещо. И се връщам. Че ми пише за... Дръжно му цъкаме Friday, да търсим. Това е петък, трябва да се много яка игричка. Вчера вечер е цъка. Към 12 часа. Добре измислено като цяло. What? Аз отворих ли това? Отворих съм. Не може да занимавам и с този вече. Ай бе, но SMG ли искам? Толкова много лесно, ай са. Това си нещо. Фак! What? What? Нещо. Здрасти, Алекс. Знамето ще си довлече ли тъпия задник? Е, не му пускай видеото. Чакай. Чай му звънна. Да цъкаме другата малко. Ти ще играеш, Алекс? Ще играеш направо за складно. Абе, бал съм у майката. Не е нещо. Игра.
Дай мне чуть. Стой. Там мимо человека. Който е дропва, предполагам, по бая умен начин. Чай, че ми се тори, че е под стълбата си. Някой го активира, надали съм аз. Или не се активира. Също точно не съм ги разбрал тия неща като цяло с зомбитата. Някакви ми супер complicated. В смисъл. Много тъпо направена от страна на Epic, лично според мен. Човек ли има вътре? Не. Те си тръгнали тук ли вече? Кога успях? Опа. Там уния тръгнат към някой. Следователно трябва има някой предполагам. Вау, май че има. Какво толкова съм слаб аз? Майко, това е много добър. Се опитам го нов скот на. Не, естествено как. Естествено няма си ти, ако не бегаш. Къде ти да са? Изчезна. Но там те чувам някъде. Ето те, приятел. Но защо там? Няма ли ходим за зона с тебе? Искам те нов скот на. Аде! Къде ти тягаш, аде? Тега улитвам, ако ти откачам. Не! Не, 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 сега ми лагна вече. Мъртъв съм. А, брат, че това е некъв аутист. Що ми лагва така? От време на време никаква представа. Отдолу ли е, там ли е, не мога прецена. Майче е там. Или тук. А, не бягай, де! Аз съм ти приятелче. Защо бягаш? Еми има хора. Искам те едно скок на тебе. Дори да не спечеля тази, искам те едно скок на. А типа се сби с някой. Що сега печега? Леко. Спокойно. Спокойно. Абе, спокойно бе. Не мога да построя! Не! Остави ме. Искам те на отскок. Не! Не! Какво? Какво? Добре, добре, аз съм слаб. Аз съм супер слаб. Ох, твърде забавно ми става. Да, дигнах и тази рък на кръчвата. Вау. Отлигаване, бата, смете.
Наистина това. Чакам за на това да цъкам. Ало. Дълта искаш ли? Може. Само да си свърши, в смисъл да излезна от тази игра. Къде? Включил ли си играта? Да, включи се. Аз падам първо място. Е, стига, е, стига, какво става? Е, след последния път нон-стоп фризва, писва ми даже и крашва някой път. Това е нереално. Не знам какво става с тази игра вече. Гледай, гледай. Още не ще да се оправи. Сигурно тия вече се бият двата. Да. Аз някакво още не съм кацна. Добре. Знаеш как ще снайпна са? Айде, полети нагоре. Ай, че си тъпкия леш. Една работа беше това. Готов си ти. Опа! А, колко съм тъп. Абе, остави ме, бе. Абе, сега те довършим с това. Чай да презаре само, чай. Чакай. Аз пък ги... Те па бяха някакви нубове, аз останах жив. Мислях, че ще умра, бе. Ще умра, ще умра. Добре, добре. Той за 50 тръпчагата. Що да ще пътне. Нищо не мога да направя. Не, бе, не, бе, не, бе. Добре, спирам стрима, но така ли не